ago, Andre Pilla. Dedicated to all the DJs all over the world. Hits in the place, everybody getting rainy. Pumps better call the lady, can't nobody tame me. Blaming, won't keep enough money, I'm blaming. Ladies in the hanging, now they come out, now they pay me. Girls on the josh, pocket full of shots, yeah. Got a fat notch, yeah. Something don't spark, yeah. Down, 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 put the block, yeah. Shut me up, put the top of it, shut the top of the notch. I ain't never seen so much clear when I'm seeing what I'm seeing with the scene. А сега е време за вашите аплодисменти и за неговият опонент в червеният ъгъл, Стефан Миленов! Стефанов, този път в ролята на арбитър. Стефан Миленов беше съпроводен на ринга лично от Деян Топалски. А сега ще видим как ще се справи и със своя съперник Андрей Пирля. Първоначално Габриел Ковтя трябваше да бъде опонента на Стефан Миленов, но често се случва, така че Стефан има подобно влияние върху своите съперници, които като го видят, остават често респектирани и не желаят да си навличат неговия гняв. Още в самото начало, тейкдаун за Стефан Миленов. Неговата сила е на земя, това не означава, че той няма способности в стойка. Но там, където наистина може да развихри потенциала си, да разкрие всичко, на което е способен, е на земя. Измъква главата си без никакъв проблем. Сега какво ще направи с лявата ръка? Ще атакува ли гърба на опонента? Не. Избра друга стратегия, Стефан. Коляно в главата на Пирля. Прихваща сега десния му крак. Ще пигне и двата и втори тейкдаун. Контакта с подава си толкова мощен, че със сигурност оттекне из цялата зала. Опита се да прихване врата му, сега обаче Пирля в гилотина. Не е перфектен захвата на Пирля, така че според мен Стефан ще успее да измъкне главата си. Опита се да го надкрачи с левия крак Пирля, за да може да завърши гилотината. Безпочвени са неговите усилия, тъй като Стефан Миленов се измъква. И сега на своя реч ще може да атакува опонента си. За да бъде завършена гилотината, така както Пирля искаше да я изпълни преди малко, трябва да и двата крака да са
заключени около тялото, нещо, което Стефан не позволи да бъде направено. Сега на свой ред вкарва лявата предмишница под брадичката в опит за риер некит чок. Приключва ли всичко тук някъде? Да, тап на Пирля. Победа си с риер некит чок за Стефан Милено. Той остава непобеден на професионалния ринг. Поздравления получава сега и от Деян Топавски, както и от своята половинка в живота. Чудесен момент за Стефан Миленов. Как само контратакува, завъртя се, видя възможността за риер некит чок, захвана, заключи, вкара лявата предмишница. И за Перилян нямаше абсолютно никакъв шанс да се измъкне. Заслужени поздравления за Стефан Миленов от феновете тук в Арена София. Въпреки че беше сменен съперникът му в последния момент, той нагоди своята техника спрямо него, наложи превъзходство си и печели. Победител е Стефан Миленов!